десен, така както си десен. Я да го видя, че не мога да го видя. Тук долу, не е ли малко по стейшън? Какво да? Тук долу, не е ли малко по стейшън? А друг път има ли? До там ли? Да. Със сигурност по-назад е. Не трябва доста да се върнеш да минеш повече по-бърно. Он се е видел как се минава, ако ще се върнеш по-назад да минеш и горе. Ще го минаваш ли?